Сега, все пак, 2 юни е, 147 години от гибелта на поета и революционер Христо Ботев. На 2 юни почитаме памета на загиналите за българската свобода. Ще говорим по темата с историка доцент доктор Тодор Чобанов, който заедно с нас изгледа пресконференцията от Народното събрание. Здравейте! Здравейте! Всяка година на този ден говорим много за Ботев. Какво не знаем обаче за него? На този ден ние почитаме не само гениалния поет, учител, публицист и революционер Христо Ботев, но даваме почет, затвърждаваме паметта за хиляди други знайни и незнайни българи, които работиха със всички сили, а много от тях и жертваха живота си, за да има това, което наричаме българска държавност, българска свобода, за да може нашето общество да се развива хармонично и пълноценно, както те си го представили. Нека да не се заблуждаваме, ако не бяха тези хора през 19 век, по съвсем друг начин щеше да изглежда българската история. Българското възраждане доста време е тупало енергията, необходима за да изригне с личности като Христо Ботев, като Васил Левски, като Георги Сава Раковски. Тези са, може би, най-важните три фигури, които очертават хоризонта на национално-освободителната борба. Ботев действително е една от най-важните фигури, защото той олицетворява не просто желанието да се воюва срещу империята, същевременно той е и духовната енергия на един народ, материализирана в една фигура. Той е даскал, той е публицист, той е поет, той е книжовник. Въобще той толкова много качества съчетава, че е просто изумително, че може да се роди такава личност. И за много краткия си живот, 28 години, той е направил действително страшно много за България. Именно за това той е в фокуса на днешните тържества, които се провеждат и които започнаха вчера вечерта. Но нека да не забравяме, че това е ден за памет, за почет към всички борци за независима, свободна България. Пазим ли, изпълняваме ли заветите на Ботев? Това е един въпрос, който винаги следва да си задаваме на такива дати. На дати, когато почитаме тази личност, всички останали революционери, трябва да знаем първо на какво те са разчитали, каква е тяхната мисия, каква е тяхната битка за България. Те са искали всъщност България да бъде нормална европейска държава. Това прозира във всички записани техни мисли, техните собствени есета, стихотворения, тефтерчето на Левски, ако щете, статиите на Ботев. Ние виждаме желанието България да се приобщи към либералните демократични ценности, буржуазно-демократичните идеи на Европа от края на 19 век. Това са хора, които са дълбоко пропити от тези идеи. Те искат да ги видят въплатени в една нова българска свобода, в българска държавност. Ботев е характерен с голям демократизъм. Във всичките му писания, в крилатите му мисли, той очертава значимата роля на обикновения човек за просперитета на обществото. Той вярва в силата на българския народ. Нещо много важно, може би това е най-важният завет на тези титани, че трябва да разчитаме преди всичко и основно на себе си, за да решим собствените си проблеми. Това е философията на Христо Ботев. Семейството същевременно е един от акцентите на неговата идеология. Той вижда българското общество, развиващо се в духа на едно равноправие с останалите народи, на демократичните принципи, които по това време вече в много европейски държави са станали конституции, са станали и закони. Така че ние виждаме един много модерен човек, дори от съвременната перспектива, една личност, която дори в 21 век би звучала актуално с всичките си идеи. Тяхният завет е да разчитаме на своята сила и енергия, за да решим въпросите, пред които сме изправени. Бишегласия, демокрация, това и Ботев и Левски са категорично на страната на този модел на управление и, разбира се, в духа на най-добрите тогава, най-светлите идеи на европейското буржуазно-демократично мислене. Да, всичко това е актуално и днес. Защо стиховете му, текстовете му звучат толкова актуално и днес, макар че живеем в други времена и в свободна България? Актуално звучат, защото това са едни непреходни ценности. Това са идеи, които са се формирали в европейското духовно пространство векове наред. Още от Ренесанса нататък започват да се формират постепенно тези идеи, тази система. Демокрацията не се е родила изведнъж, нито лесно. Това са векове наред на усилия, на поколения след поколения, интелектуалци, духовни водачи на европейските народи, които постепенно изграждат тази платформа, върху която стъпва и съвременната европейска държавност, на която стъпва и Европейския съюз като един наш общ дом, който обаче преди всичко възниква на база споделени ценности. Ето защо това, което чухме от пресконференцията, лично мен нямаше как да не ме зарадва, защото действително ние винаги трябва да помним, че България принадлежи към европейското духовно и културно пространство. Българският народ е един от старите европейски народи, както и самите наши революционни водачи подчертават многократно. Редом с другите европейски народи е съдбата на нашия народ. Така че това, което те проповядват, всъщност е една много вече изчистена, избистрена демократична доктрина, която властва в европейското пространство.
Как Ботев би приел случващото се днес? Какво би написал? Щеше да критикува неспособността ни да произведем кабинет след няколко избори подред. Това беше наистина една драма, политическа драма, която се разигра пред очите ни, на която тепърва ще платим високата цена. Защото безвремието, което се поражда, отблъсква инвеститорите, създава напрежение вътре в държавата. Административните системи не могат да работят нормално без работещ парламент. Това много пъти е коментирано, няма да кажем нищо ново, за да има нормално развитие на България, за да има всичко това, което очакваме да се случва, за да се работи за добруването на отделния човек, на семейството, на обществото. Трябва да има работещи институции. На първо място парламент. Това е най-важната институция. От нея зависят всички останали процеси, така че искрено се радвам, че най-накрая стигаме до една нормалност при всичките условности на компромисите, които трябваше да се направят. Но вижте, самия Левски много пъти е писал и коментирал със своите съратници, че усилието, което се прави, общото дело, то е базирано на различни компромиси. Да си кажем кривиците един на друг, казва Левски, след това с вишегласие, в духа на европейските практики, да решим да вървим напред. Така че тези хора биха дали това като посок, да намерим компромиса, да намерим общите интереси, споделените ценности. Те мисля, че са много ясни. И днес чухме в официалните речи, че Ботев ни задължава да сме негови достойни наследници. Такива ли сме обаче? Стараем се. Има какво да се желае. Ботев е много критичен. Той си позволява да критикува за спалостта на обществото по едни и по други теми. Той иска да види будни българи. Прави всичко възможно да се буди народа. Той е будител в всеки смисъл на тази дума. Смятам, че в наши дни той би искал хората да са по-активни, да изграждат гражданска позиция, да не гледат с пренебрежение. За съжаление, това, което виждаме като проблем в нашето общество в началото на 21 век, е, че много хора или не се интересуват от политика, което е голям проблем, или презират политическия живот. Но вижте, от това отвращение от политическия живот се раждат и много уродливите форми, които вече напоследък виждаме. Реч на омразата, насилнически призиви, насилие в самия парламент. Хората трябва да осъзнаят, че лоша или добра, това е нашата българска политика. За да я има, са се борили поколения революционери, загинали са много от тях. Единици са водачите на революционното движение, които след това успяват да влязат вече в освободена България, в обществения живот. Така че ние трябва да ценим завета на тези хора. Лоша, добра, това си е нашата българска политика и трябва да се опитаме да направим всичко възможно, за да вървим напред в духа на завета на Ботев и Левски. И да си спомняме за тях не само на този ден. Непрекъснато, и мисля, че първата ни задача на всеки от нас е да разкажем на нашите деца за Ботев, за Левски, в какво са вярвали, за какво са се борили. Мисля, че децата от една ранна възраст могат да разберат и една значителна част от неговите стихотворения, например, защото той пише много достъпно, много разбираемо, много вдъхновено. Така че нека да започнем с нашите деца, с нашите близки, да си припомняме за тези хора. Това е най-голямата почет, която можем да им отдадем. Благодаря за този разговор. Доцент доктор Тодор Чобанов, гост на Prime Time на 2 юни. Останете с нас.